Здравейте, уважаеми приятели от Националната конфедерация на тютюнопроизводителите в България. След 6 дни нощна смена по 10 часа в логистичния парк, който се намира на там, на около 150 метра, е време за 2 дни почивка. Една силно развита селско-стопанска и иновативно в икономическо отношение страна, Кралство Нидерландия. Намирам се във вилната зона на град Тилбург, любимото място на последният кайзер на кралството Вилем II, Вилем Цвей. Сега ще ви покажа каква красота, какво спокойствие, какъв уреден и точен свят съществува само на 2285 км от вас.